да свършихме днеска по полето. За този време то си беше с нас. Леле, да те питам. Останава тия шлама, че на мене нещо ми куцна, па не ми се остава да взе и не празен трап. Ето остана ми тронка да ела, после до дома, че ти я дам. Живо здраво. Айде, живо здраво. Днес се насобрахме всички. Айде, направим една оба седенка, да направим три реда му обид. Та перечади, че дойдехте. Па нема да дойдеме. Щом не си изрукал, ти явно нещо имаш да ни кажеш. Нищо, че трасиш помощ, не знам. Ой, мала, имам ще да ви кажа. Отдавна ме е заморила една мисъл, да в много ме мачи тук такавата. Ние освен да жнеме и да копаме това надолу по поето, друго не можем. Ти ще искаш да кажеш се, Джора? Тук летото е така, освен по нивата и в кращи, нема ще да работиш. През ден по полето, от вечер стоката да оправиш, а и после пък къщната работа, леб да умесиш, вода да донесеш, тя селската работа край нема. Какво е на селото, ти ка си викаш? Вижте се, тук какво ни е убаво. Убаво ни е, обаче нищо на мене ми липсва. Да ще па да ни липсва. Хлеб си имаме, вода си имаме, вечерта ни е тиха. Ще па да ни липсва. Имаме, ама имаме само за телото. А тук вътре за душицата, за нея трябва нещо да измисля. Убаво, кай ще трябва? Ти за да не си собрал тук, значи нещо трябва да се свърши. Нещо ти трябва помощ. Тук отгоре имаме една стая. Празна е, така си седи. Та ще ми е втумнало, че докараме некоя книга, че собереме пейчи, столове. Така има ке цяло село да собереме вътре, да научиме хората на айба, децата книга да чета, песен да запея, хоро да заигра. В твоята каща? Моята каща. Вместо така да си седи, по-добре да огрее за цяло село. Джоре, ти сериозно го мислиш това? Сериозно. Да ти кажа, и друго се съм сетил, че рукнеме даскал да учи децата, да и баба Магда с него. Тя път ще й покаже ка се пее. Джорка, слушай се, гледам те, че си младо дете, имаш мерак, ама това не е работа за сами човек. Всекой, че трябва да ти помогне с каквото има. У нас имаме една убава икона, че я донеса, че я сложи в некой чуше, да ни чува и да ни помага. Я че питам Учо, има някакви вестници, че ни ги даде. Попади невесто малко, да направим едно клапце, да че рукнеме и другите жени от селото, че почистиме, че идем на пералището, че изпереме черчите, че ушиеме и некое перденце, покривка, да че стане много хубаво. Но така, в тази стая, че научиме нашите деца на четмо и на писмо, а не като нас, само да работа. Слушай се, Дуде, я ти река, по едно време га се освободихме. Хората имаше оджин у них. Да се май ти го носиш то оджин. А така да е до коца, убаво му го речи. Теки да видиме тук на то стар чердак, малко го сме занемарили. Живо здраво, Даска, бе! Айде, добър ден, живо здраво! Добре дошъл, седай. Драго ми е да се видим. Живо здраво! Живо здраво! Живо здраво, заповедайте. Добър ден! Добър ден, Даска! Айде, Даска. Айде, един по един се собираме. Айде, живо здраво! Айде, група. Заповедайте, седайте. Живо здраво! Джоре, добро ти е сърцето на тебе. Ама да знаеш, тази стая вече не е само твоя. Всичките сме дали по нещо за нея.
Така е, Джоре. Права е. Тая каща може да е твоя, ама тая стая вече станува читалище, да знаеш. Знам, И чай е за всички. Чай е от нашите ръце, от нашето сърце, за всички. Е, така го искам да е, Даска. Нема да ви кажа хората по селото, това е бай Джоревото читалище. Не, че ви кажа, това е селското читалище. Нашето читалище. За всички. До тук всичко убаво, ама дайте да видим къде ще го кръстиме това читалище. Спокойно, и за това съм помислил. Според мене, дейте да се вика Надежда. То Надежда убава, ама нека Даскал да каже. Бай Джоре, хубаво е Надежда. Ма да ти кажа, от да напреме да дадем на това наше читалище едно по-убаво име. По-силно, като един човек, който с перо и с сабя се е борил за тая нашата държавица. И не само за нас, за целия български род. Кажи, Даска, кой си намислил? Мислих в много. Четох в много. И честно да ти кажа, не е имал по-жив глас от неговия. Стиховете му са били като куршум, а мислите като черковен звън. Нека да наречеме това читалище Христо Ботев. Та всеко дете ще прекрачи този прак да пита кой е Христо Ботев и да научи за свободата. Така да е. Че без Ботев, Даска, нямаше да имаме нито дума, нито род. Да стои името му над нас като икона. Запиши, Даскале. Запишувам. През лето 1925 година се събраваме и основахме читалище в Годелово и го нарекохме Христо Ботев. Бе, Джоре, ти помниш ли какво пусто и празно беше тук? А ние с нашите приятели и съседяни го наприхме, сградихме. Помна пък, а да не помна. Що работа фърлиме да се напълни това читалище тук с хора, с смисъл, с дух и всеки кой каквото може да го покаже. Така е, Цвето. И това малечко читалище, което не научи, ни даде сила да вземем да направим една по-голема сграда, едно по-хубаво читалище, да е просторно, да може всички хора, които имат желание да се развият в него. И всички се събрахме, и манечки, и големи. И тя ще може и да пея, и да танцува, и на театър да игра, и Даскало да учи на нови знания. И всеки е доволен, че е помогнал кой с каквото може. И кмето, и людето, от малечки до големи, всички са помагали и всички се събрахме задружно да направим това, което сме направили сега. Да вървим по дружите, че празник иде. А помниш ли на една вечеринка баба Магда като падна на сцена? Помна, как да не помна. Лери пи веднага и почна да рецитира. Колко много години отминаха, а читалището е тук. И духът му не си е отишъл. Няма и да си отиде. Нашето читалище се роди преди 100 години от искрата в очите на едни будни хора, които мечтаеха за светлина и слово. Днес то стои тук, все така живо, пазител на спомени и надежди, на песни и истории. И не са само стените му 100 годишни. Вековен е духът, който живее тук. Дух, който стопля сърцата, събира ръце в хоро и дарява криле на мисълта. И този дух ще гори още дълго в сърцата на всички, които прекрачат прага на нашето читалище. Защото то не е просто здание, а храм на светлината, която никога не ще угасне.